И накрая още нещо любопитно. НЛО над София. Снощи, малко преди полунощ, десетки столичани са забелязали непознати летящи обекти, светещи в червено. Нашият зрител Любо Кацаров е успял да ги заснеме и изпрати видеото в рубриката с репортерът. Обектите са се движили с променлива скорост. Те са се групирали, раздалечавали са се, а после увисвали неподвижно във въздуха. Няколко зрители ни съобщиха за необичайното явление, което е било наблюдавано от различни квартали в София. Странните светлини са изчезнали с бърза скорост в посока юг. Подобни явления са били наблюдавани нееднократно и в Феникс, Аризона. Въпреки противоречивите мнения, няма категорични доказателства за естествения произход на непознатите светещи точки.